На 13 септември започват новините на телевизия Видин с мен Красимира Кръстева. Добър вечер, уважаеми зрители. В началото нека видим акцентите от петък. Видинският филиал на Рузенския университет Ангел Кънчев откри новата академична учебна година. Отчетът за касовото изпълнение на бюджета на община Видин за 2018 година бе подложен на обществено обсъждане. Кметът на Белоградчик Борис Николов влиза в битка за трети пореден мандат. Новата академична учебна година днес бе тържествено открита в Видинския филиал на Русенския университет Ангел Кънчев. В него вече се обучават над 600 студенти в пълен 4-годишен курс на бакалавърско обучение, а първокурсниците тази година са 150. В края на учебната година ще се дипломира и първият випуск на филиала в Видин. Официални гости на днешното тържество бяха ректорът на Висшето учебно заведение, професор доктор Христо Белоев, областният управител Албена Георгиева, председателят на Общинския съвет Геннади Велков, кметът на община Видин Огнян Ценков, представители на различни институции и организации, много граждани. Безброй въпроси, смотрели на високия пирест. Ни питаме, ще можем ли да носим на знанието тежкия ти крест. Ни питаме, ще можем ли да носим на знанието тежкия ти крест. В началото на тържеството обращение направи Момчил Станков, административен директор на филиал Видин на Русинския университет Ангел Кънчев. Видин е преминал пред много изпити, но едно е неизменно, че всяка година прекрачват прага на нашата алма матер млади хора, които ние подготвяме да бъдат водачи на нашето общество. Тържеството за началото на новата академична година започна с водосвет, отслужен от видинския митрополит Даниил в съслужение с архимандрит Самуил. Спаси Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, нас опротивния даруя, и Твое сохраняя, крестом Твоим жителство. Обични в Господа, брати и сестри, послужихме божествен водосвет, в който изпросихме Божията помощ във всички вас, преподаватели и студенти, които ще преподавате и ще се обучавате в висше учебно заведение, Русенският университет Ангел Кънчев в филиал Видин. Господ ни е казал, че без него не можем да правим нищо, и ако действително мъничко се замислим, ще видим, че думите, които казват светите отци, че науката за душата е най-сложна от всички науки и всеки отца може да прецени, че най-важно това е изкуството да умеем да живеем заедно. Господ именно такива наредби, правила ни е дал. Академичната учебна година във Видинския филиал на Русинския университет Ангел Кънчев бе открита официално от ректора на Висшето учебно заведение, професор доктор член-кореспондент Христо Белоев. Тази година е много специална за нас и за висшето образование в Видин. Ние приемаме за четвърта година студенти. Днес 150 първокурсници прекрачват прага на нашия филиал. Изпълваме 4 пълни години на бакалавърския курс и в тази учебна година ние ще дипломираме нашите първи випускници, което за нас е гордост. Специално искам да се обърна към първокурсниците, които сте тук преобладаващата част,
да ви поздравя за избора, който сте направили, защото Русенския университет е едно утвърдено висше училище не само в страната, а по целия свят. Имаме сключени договори с над 500 чужди университети и вие имате възможност, стига да имате желанието, да участвате в международните програми, Еразъм Плюс, други програми, проекти, които ни свързват с студенти и с учени от целия свят. Така че вие трябва да сте горди, че сте избрали именно да се обучавате в Русенския университет и в нашия филиал тук в Видин. Слово произнесе и областният управител на Видин Албена Георгиева, която подчерта значимостта на обединените усилия в нашия град да има висше учебно заведение. Изключително съм щастлива, че за поредна година заедно даваме началото на поредната академична година и то именно във Видин. Благодаря на всички студенти, настоящи и бъдещи, които са над 600, които повярваха в реализирането на филиала и които станаха част от една дългогодишна мечта нашият старопрестолен град да има форма на висше образование. Благодаря на всички преподаватели за професионализма и за това, че повярваха във Видин. На добър час на всички, на тези, които завършат тази година, желая професионална, успешна професионална реализация и именно в нашия град. На добър път на всички първокурсници и успех! Преподавателите, студентите и официалните гости на тържеството бяха поздравени и от кмета на община Видин Огнян Ценков. С много радост и с чувство на висока чест отново съм тук, за да откриеме поредната академична учебна година на филиала на Русинският университет в нашият красив старопрестолен град. Висшето учебно заведение е една дългогодишна мечта за нас видинчани, която ние с много труд, с упоритост и последователност успяхме да реализираме. Скъпи студенти, аз съм спокоен за качеството на вашето обучение, защото вашите преподаватели са най-добрите. Те са се доказали като професионалисти и са доказали своята отлична образователна подготовка. Искрено се надявам, след като завършите вашето обучение, вие, както и дядо Даниил каза, и ректора професор Белоев, както и госпожа Георгиева, да се развивате в нашият роден град. Тук да градите бъдещето си, естествено, ние ще положим всички усилия да помагаме на вас в тази насока. Скъпи първокурсници, вие навлизате в един нов свят, където ще срещнете нови познанства, нови приятелства, но най-вече инвестирайте в своето образование, защото тази инвестиция ще бъде във вашето бъдеще. Сърдечно искрено искам да поздравя и цялото академично ръководство на Русенския университет за постоянните усилия, които полагат, за да превърнат нашия филиал в една авторитетна образователна институция. Продължавайте, уважаеми дами и господа, по този начин, продължавайте да развивате и да обучавате нашите студенти в специалностите, които те са избрали. Ще имаме удоволствието и щастието до година наистина тук да поздравим и първите студенти, които ще завършат цялостния курс на обучение в образователни степени бакалавър и магистър. Така че действително, нашият филиал на Русенският университет се превръща в една значима образователна институция. Пожелавам много успехи, много здраве. Пожелавам на добър час през новата 2019-2020 учебна година. И благодаря на всички, че сме тук заедно. В началото на четвъртата академична година във филиал Видин на Русенския университет Ангел Кънчев следват вече над 600 студенти от цялата страна. Днешното тържество включваше изпълнение на ансамбъла за народни песни и танци «Дунав». Си посок мъче, но се ше, си посок мъче, но се ше,
Отчетът за касовото изпълнение на бюджета на община Видин за 2018 бе поставен на обществено обсъждане днес. Направен бе и отчет на капиталовите разходи, както и състоянието на общинския дълг за 2018 година. За 2018 година заложените капиталови разходи в общината са били над 53 милиона лева. В тях влизат и средствата от Европейския съюз – над 43 милиона, както и целевата субсидия, която е малко над 4 милиона. Собствените бюджетни средства са 369 хиляди лева. Със средствата са били изпълнени редица обекти в община Видин. За основен ремонт на различни обекти са били усвоени 11 милиона 125 хиляди лева. Извършени са и редица ремонтни дейности, сред които основен ремонт на покрива на Младежкия учебен център, който е общинска сграда, както и на няколко сгради общински жилищен фонд. Ремонтирани са и покривите на кметствата в селата Ботево и Търняне. Средства са били изразходени и за доставка и монтаж на ПВЦ до грама в 6 сгради на кметства от общината. В сферата на образованието през миналата година са били усвоени над 5 милиона и 300 хиляди лева. Основен ремонт, санитарни възли, училище Пере Славейков, 12 614 лева. Основен ремонт, общи помещения Пере Славейков. Основен ремонт, околно пространство, Любен Каравелов, училище Любен Каравелов, 5 хиляди лева. Основен ремонт, покрив Свети Климент Охридски, 7 038 лева. Основен ремонт, санитарни възли, Свети Климент Охридски. Основен ремонт, котелно помещение в училище Свети Свети Кирил и Методий, 110 000 лева. Основен ремонт, покрив основно училище Иван Вазов, 13 652 лева. Ремонтни дейности са извършени и в двете учебни заведения в Дунавци. По 8 000 лева са разпределени в детските градини и техните филиали. Изпълнение на СМР на сградата на училище Отец Паиси, 213 000 лева. Изпълнение на сградата на ГПЧ Йордан Радичков съгласно постановление на Министерски съвет 283 от 13 декември 2017 година 1 милион лева и двата проекта, които са за съответните училища, СМР по проект подобряване състоянието на образователната инфраструктура в град Видин, село Цар Симеон Велики и ПМГ Екзархан Антим Първи. За социално подпомагане и грижи усвоените средства са над 48 000 лева. 30 000 от тях са изразходвани за основен ремонт на сградата на направление социални услуги и здравни дейности. 3 000 лева са били предоставени на дома за стари хора в село Кутово. Във функция 06 жилищно строителство, благоустройство и комунално строителство, усвоените средства възлизат на сума 4 348 235 лева с източник на финансиране целева субсидия 586 870 лева преходен остатък по бюджета и 3 546 747 лева с източник на финансиране средства от Европейския съюз. Те са главно за изпълнение на улици. Имаме изпълнени 105 улици в уличната мрежа на град Видин и 8 междублокови пространства в съответните жилищни квартали на град Видин. Във функция почивно дело, култура и религиозни дейности са усвоени средства в размер на 1 141 000 лева. 335 000 от тях са били за ремонт на сградата на гребната база. Консервация, реставрация, експониране на Общински драматичен театър Вида 2 милиона лева по постановление 283 от 13 декември 2017 година. Основен ремонт, покрив спортна зала 59 698 лева. Основен ремонт, сграда обредна зала. Основен ремонт, туристически информационен център. Основен ремонт, градска туалетна Баба Вида. И основен ремонт, сграда полуподземен турски барутен склад.
за икономически дейности и услуги усвоените средства са 112 000 лева. По придобиване на дълготрайни материални активи средствата са в размер на над 9 милиона, а за социално осигуряване, подпомагане и грижи средствата са в размер на 63 000 лева. Функция 06 жилищно строителство, благоустройство и комунално строителство са усвоени средства в размер на 8 996 950 лева. А именно за видеонаблюдение в Крайдунавски парк 8 000 лева, в видеонаблюдение парк Рува също 8 000 лева, придобиване машини и съоръжения в са усвоени 4 760 227 лева, които са европейски средства за финансиране и са за пречиствателна станция за отпадни води. По програма местни инициативи са били изпълнени 104 проекта, като всяко проектно предложение е било финансирано с 2000 лева. За придобиване на дълготрайни нематериални активи са усвоени средства в размер на над 20 000 лева. С близо 420 милиона лева от приходите от смесената система за таксуване за ползване на републиканската пътна мрежа през периода 2020-2023 година ще се финансира модернизацията на пътя между Местра и Ботевград. Това реши правителството на вчерашното си заседание. Ето и подробностите. Направлението Видин-Ботевград, чиято дължина е 167 км, се явява приоритетно в инвестиционната програма на Министерството на регионалното развитие и благоустройството и Агенция пътна инфраструктура. Трафикът през този участък значително се увеличи след пускането в експлоатация на Дунав мост 2 Нова Европа между градовете Видин и Калафат. Той се явява част от трансевропейски коридор номер 4 Дрезден-Солун. Отсечката Мездра-Ботевград ще бъде с две платна с по две ленти за движение във всяка посока. Трасето ще следва съществуващия път, а нов терен се предвижда в участъците, които обхождат селата Лютидол, Типченица, Новачене и Скравена. Целта е да бъде намалено въздействието на шума и вредните емисии от тежкото транзитно движение върху жителите на населените места. По трасето ще бъдат изградени и ремонтирани редица пътни съоръжения. Проектът ще бъде първият, при който ще се прилага нова схема за плащане. Тя предвижда цялата стойност за изпълнение на строително-монтажните работи по договорите да се разплати на изпълнителите след приключването и приемането на строителните дейности. Кметът на Белоградчик Борис Николов се кандидатира за трети пореден кметски мандат. Той е издигнат от местна коалиция от БСП и ДПС. Мотивите си да се кандидатира отново за общински кмет Николов представи в предаването Пресечна точка по телевизия Видин. Вижте! Припомняме, че Борис Николов бе първият кмет на община Белоградчик след демократичните промени. Депутат от БСП в 39-то Народно събрание в периода 2005-2009 година. На местните избори през 2011 година Борис Николов отново поема кметския пост на Белоградчик. Споделя, че дълго е обмислял решението да се кандидатира за трети пореден кметски мандат. Аз дълго време, въпреки че много хора така го коментират и сигурно тези думи вече нямат стойност, но аз го казвам най-сърдечно, дълго се услушвах, както се казва. Нямах такова силно желание, както беше преди 11-та година, когато нещата трябваше бързо да се променят в моя град, в който живея аз, моите близки приятели, познати и така нататък. И дълго време очаквах да видя потенциални кандидатури, зад които да застана, ако има потребност да помагаме. Пак казвам, не ми е безразлично как ще приключа своя път на този свят. Иска ми се да останат хубави дела, за да се сещат хората с годините назад за това, което сме направили. За съжаление, не се очерта такава фигура, дори и до ден днешен. Не знам дали ще има още кандидати, кои ще има кандидати. Не, при всички положения ГЕРБ ще има кандидати, може би и други кандидати. И реших да продължа още 4 години. Борис Николов казва, че при встъпването си в длъжност на градоначалник през 2011 година е заварил кошмарно наследство. Доста неща се случиха през тези 8 години. Наследството беше кошмарно, меко казано. Още
плащаме данък на това наследство. Ежегодно сега ни струват около 700 хиляди само лихви по старите задължения. И то 8 години подред. Да, точно така. Е, те нарастват с времето. Да. Така. Но това е другата тема. Без помощта на държавата няма как да излезем от това състояние. Но то ни задължава. Не можем да прекратим обществения живот в града. На предстоящите в края на октомври избори Борис Николов ще бъде подкрепен от местна коалиция. Не, няма да съм независим кандидат. Друг е въпросът, че от нас дали много зависи друга тема от кметовете. Да, да. До известна степен сме независими, но както и да е. Няма, вече имаме договорка, ще участвам в коалиция БСП и ДПС. Местна коалиция. Местна коалиция БСП и ДПС с обща листа. И кандидат естествено и водач на тази листа съм аз. Предстои днес утре да подпишем споразумението, да регистрираме местната коалиция и да вървим към изборите. Никога не съм водил и няма да водя негативна предизборна кампания, категоричен бе Николов. Искам да кажа, че кампанията от моя страна твърдо ще бъде много лоялна, много коректна, готов съм да се срещнеме. Да разговаряме, да покажем на хората какво можем, какво ще направим, да докажем, че можем да го направим. И това е кампания. Това хората трябва да такава кампания да присъстват и да участват избирателите. Но за съжаление, пак казвам, слабите кандидати, слабите хора, но много амбициозни, гонейки далаверата, че казвам, какво ми прави впечатление? Последно време някакси в нашето общество за далавера се говори като за нещо много обичайно и много нормално. Постигнатото през изминалите 8 години е основателен мотив да поискам за трети път доверието на хората от Белоградчик, каза в заключение Борис Николов. Започна ремонт на някои от улиците в селата на община Димово. Предвидено е в 8 населени места да бъде асфалтирана по една улица. Част от средствата са от общинския бюджет, а другата по постановление на Министерския съвет. Отпуснатите средства за едно населено място средно са около 20 000 лева. Община Димово в момента се изпълнява поръчка от бюджета на общината. Тротоарите са направени пролета, а сега се доправят улиците, асфалта, който трябва да се положи. Димово вече е положен, в Орешец в момента се полага и остава в Арчар да се довърши асфалтирането. Една част от финансирането е от бюджета, а другата е отпусната по постановление на Министерски съвет. Инспекторите от Регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението проверяват учебните заведения на територията на Видинска област. Целта е да се осигури безопасността на учениците и на училищния персонал във връзка с тържествата на първи учебен ден. Те ги проверяват целогодишно. Те са ги проверили в началото на летните ремонти, но сега ги проверяват от гледна точка в хаоса преди началото на учебната година, да не би без да искат, така да се каже, да са нарушени някои елементарни условия за евакуация, да са поставили, например, някакви препятствия в път за евакуация, някой да е преценил, че даден евакуационен изход не е необходим и така. За това става въпрос. За ето такива неща, които все пак ние трябва да минем, да видим и да отстраним всички несъответствия, ако има такива допуснати. Отговорността за осигуряване на пожарната безопасност по време на изборния ден също е ангажимент на видинските огнеборци. Помещенията, в които ще се провеждат избори или ще се съхраняват бюлетини, ще бъдат обстойно проверени. Всички тия помещения, тия комисии, това се проверяват от нашите служители и в най-затънтеното населено място, така да се каже, в което има обособена така избирателна секция и комисия, секция. Така, нашия човек отива, проверява и съответно, ако не са взети минимални мерки за пожарна безопасност, като например наличие на изправен, годен пожарогасител, това се предписва и в изборния ден всичко е... Така, всички секции са обезопасени.
Членовете на районните и на секционните избирателни комисии също ще бъдат инструктирани. Плюс това, абсолютно всички членове на общински избирателни комисии и на район, на секционни избирателни комисии се инструктират от нашите служители, а на председателите на секционни избирателни комисии даваме, предоставяме и съответно една инструкция за пожарна безопасност с най-основни елементарни правила, която в деня на изборния ден те я слагат на видно място в самата секция, за да могат хората да се запознаят и да изборите да минат безаварийно, така да се каже. С цел повишаване на уменията на оперативния състав от регионалната дирекция са планирали и мащабна тренировка, занятие на оперативния щаб за действия по ликвидирането на промишлена авария. Занятието ще се проведе на 17 октомври в района на Видахим. Другото мащабно занятие, в което ще вземем участие, това е, то вече е национално и е национално пълномащабно учение защита 2019, при което ще се проиграе част трета от националния план защита при бедствия, външен авариен план на АЕЦ Козлодуй. Ще участват регионалните дирекции Враца, Монтана, Плевен, Велико Търново и ние. Тогава наши сили, нашето участие, поне до момента, защото и то е в процес на планиране и на определяне на точно тактиката и тактическите действия, какво ще се случи, но към момента се предвижда нашето участие да бъде с изграждане на пункт за деконтаминация, на български обеззаразяване, казано. По време на учението ще бъде тествана ситуация, при която хора или техника, които са приели някаква гама лъчения, ще преминат през пункта на видинските огнеборци. Състезатели на клуба по тенис на маса Бдинци 2000 се представиха отлично на открития шампионат в сръбския град Ниш. Преслав Николов се завърна с златен медал, а Емил Ванков с сребърен. Как е преминало лятото за видинските тенисисти, вижте. За поредна година по покана на сръбските си колеги тенисистите ни участват в тренировъчен лагер на Власинско езеро в Сърбия. Беше много плодотворна, с 6-часови тренировки, дворазови тренировки. Избягахме за малко от голямата жега, горе 1200 надморска височина. И така, беха много изпълнителни, предполагам, ще има резултат от тази подготовка. Дори първите резултати вече дойдоха. Миналата седмица бяхме на турнир, на отворено първенство на Ниш. Международен турнир. Децата се представиха много добре. В Ниш са участвали състезатели само от три държави – България, Сърбия и Македония. Във възрастовата група до 12 години Преслав Николов печели златото, а в групата до 15 години Емил Ванков се завърна със сребро. Бронзови медали спечелиха Цветомир Бенов до 15 години и Емил Ванков до 18 години. Най-тежкото те първа предстои. До 20 ноември имаме 6 състезания в всички възрастови групи – 12, 15 и 18 години. Така наречените първи и втори етап на млади олимпиец. Не знам как ще се справиме, всяка събота и неделя трябва да пътуваме, като 5 от пътуванията са ни до Варна и едно до Горна Оряховица. Вие не сте домакини? Не, не сме домакини, значи на Варна им е далеко Видин, пък на Видин Варна и е близо. От клуба ще опитат да си осигурят поне едно домакинство през пролетния дял. Нямаме финанси. Малкото, което имаме, едва стига и родителите издъхват. Това са големи дестинации, възрастовата група е само от 3-4 деца и трябва да се пътува с влак. А до Варна се пътува 13 часа с влак. И при всички положения трябва да пътуваме един ден по-рано и един ден по-късно да си тръгваме и така ни се увеличават и нощувките и изобщо цялостните разходи. Но ще помоля, ще ида до общината, предполагам, че ще ме разберат.
да се помоля за някаква финансова помощ, ако имат възможност да ми дадат. Клубът няма да има свои представители при мъжете и жените, тъй като състезателите вече са студенти. Няма как да ги събирам за тренировка, няма как да от градовете да ги събирам за състезания, но ще гледаме да се отчетеме така и да се класираме, по-правилно казано, на хубави позиции в тези възрастови групи. 12 години, 15 години, 18. И в края на емисията ни, уважаеми зрители, вижте още веднъж акцентите от изминалия ден. Видинският филиал на Рузенския университет Ангел Кънчев откри новата академична учебна година. Отчетът за касовото изпълнение на бюджета на община Видин за 2018 година бе подложен на обществено обсъждане. Кметът на Белоградчик Борис Николов влиза в битка за трети пореден мандат. Така видяхме новините от петък, 13 септември. Благодарим ви, че бяхте с нас. А сега, уважаеми зрители, останете с програмата на телевизия Видин. От дежурният екип на емисия новини от мен Красимира Кръстева. Приятни и изпълнени с много усмивки почивни дни. През нощта времето ще е ясно. Североизточният вятър ще утихне. Утре ще бъде слънчево с временни увеличения на облачността предимно над източните райони. Ще духа слаб до умерен вятър от север-северозапад. Ще остане топло с максимални температури между 27 и 32 градуса.